Добра среща, приятели! В днешния брой на Фолклорна трапеза ще говорим за жътвата. По това време на годината по българските земи върви усилена жътва, затова ние от Фолклорна трапеза не може да стоим безучастно. И решихме, в този брой на предаването ще жънем. Ще направим това чрез специално подбрани фолклорни изпълнения. Жътварската тема избрахме и по случай народния празник Летен Атанасов ден, отбелязан в народният празничен календар на 5 юли. В различните райони на България денят е популярен и с имената Летни Свети Атанас, Свети Атанас Летни, но често е наричан и жетвар. Като начало, днес първо ще поздравим именниците на 5 юли Атанас и Атанаска. Честит имен ден, приятели! И освен с честитката, подготвили сме се и със специален поздрав за вас. Вижте това прекрасно танцово изпълнение!
Видяхме добруджански танц, музиката е на Светла Стаменова, хореографията е на Живко Иванов. Изпълнението е от репертуара на детски фолклорен ансамбъл Шарено Герданче, град Търговище, с ръководители Светла Стаменова и Анжела Георгиева. И така, след танцовия ни поздрав към имениците на летния Танасов ден, фолклорна трапеза продължава по основната тема – жътвата. Днес предстои да излъчим много народни жътварски песни. Чуйте първата от тях. Тя е една от най-разпространените. Ha ha ha.
Времето на жътва е най-важният период от цялата стопанска година. Озрели зърното, то трябва да бъде прибрано на време. Ето защо някога, когато този труд не е бил механизиран, в тази дейност са се включвали всички от семейството. От най-малките до най-големите.
това колко е важна жътвата за българите личи и от поговорките, в които жътварската тема присъства. Една от най-известните от тях казва: каквото посееш, това ще ожънеш. Друга поговорка гласи: и след лоша жътва, пак трябва да посееш. Надявам се, че и след тази песен, приятели, сте благоразположени за още фолклорни изпълнения. Продължаваме с още една жатварска песен, този път от репертуара на група за автентичен фолклор Шарена китка.
След тази автентична песен, сега ще подсилим ритъма с танц. Изпълнението е на едни истински доброджанци. Вижте танцов състав ситовци от силистренското село Ситово. Okay.
След това мило танцово изживяване, сега ще се завърнем отново към автентичния песенен жатварски фолклор. Този път избраната от нас област е Централна Северна България. Ще ви представим един състав, който е създаден с идеята да издирва, съхранява и изпълнява единствено жатварски песни. Предстои да ви срещнем с жатварките от село Ракита. Те ще ви впечатлят и с песните си, и с костюмите си. Вижте ги!
След като се докоснахме до северняшкия жатварски фолклор, сега е време да се завърнем отново в житницата на България, Златна Добруджа. Ще го направим с песен. Фолклорът за едно по-добро утре. Под това мото ще се проведе 11-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на авторитетния световен форум от 20 до 29 август 2021 година в едни от най-живописните български черноморски селища. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Несебър, Слънчев бряг, Поморие и Свети Влас ви очакват! 18-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 1 до 6 септември 2021 година в Царево и Китен, България. Подножието на Странджа планина и на брега на Черно море почерпете от живителната сила на народното творчество. Съборът е със състезателен характер и носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! И нека останем единни в каузата за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Фолклорна трапеза продължава. Днес идеята, около която работим, е жътвата. Един от основните поминъци на старите българи е било земеделието. Ето защо голяма част от народните ни песни спадат към дела на трудовите песни. И в днешно време първообразът на много от тях е жив. Ето още една песен, чиято основна тема е жътвата. Подълбоко доле,
А сега, като за финал, предстои една истинска феерия от добруджански танци. Ще видим танца Златна Добруджа, музиката е на Коста Колев, хореографията на Стефан Стефанов. Изпълнението е на танцов състав Ябланска Огърлица към Народно читалище наука 1901, град Ябланица. Съставът е носител на номинация за Гран-при Златен Орфей от участието си в 10-я световен шампионат по фолклор. Горещо ви препоръчвам да видите танца! Thank you.
този танцов шедьовър приключваме за днес. Надявам се, че истински се забавлявахте и този път. Гледайте фолклорна трапеза и следващата седмица, приятели, защото сега имам време само да ви кажа довиждане! Мовите редят.